за незабавна защита, благодарение на която неговите контакти с този баща са ограничени по време на производството. Това е моментът, в който обаче съответните европейски власти в другата държава са започнали своите наказателни действия, както казахме, и майката в един момент се оказва задържана от българските полицейски власти заради дадената срещу нея европейска заповед за арест. Това нейно задържане става пред очите на детето, което го травмира допълнително. В крайна сметка водихме производство по закона за европейската заповед за арест и за екстрадицията и благодарение на това, че българските власти все пак този път си свършиха успешно работите, по-конкретно прокуратурата, която не поддържаше обвинението, се произнесоха на две съдебни инстанции с актове, които казват, че майката не е извършила акт или действия, които да представляват престъпление и по нашия наказателен кодекс и няма никакви основания тя да бъде върната обратно в другата европейска държава, каквото всъщност беше искането на нейните власти, на нейния съпруг, за да ги раздели от сина им. Следващото производство за домашно насилие се разви така, че въпреки, че имаше издадена заповед за незабавна защита, както ви казах, на първа съдебна инстанция българският съд прие, че няма домашно насилие. Прие, че поведението на бащата е едва ли не едно разбираемо, обикновено поведение на баща, който не си вижда в уречените дни и часове детето, който поради тези причини е много разстроен и за това да държи по този начин и има такова поведение, което на практика наистина обижда детето и уронва неговото достоинство и съответно се отразява на неговото психично и емоционално здраве. Приема, че това да зашлебиш едно дете с един шамар не е акт на домашно насилие. Наложи се, разбира се, да обжалваме веднага това съдебно решение, като за щастие на въззивна инстанция състав от 3 съдии на окръжен съд реши точно обратното. Прие всички наши аргументи за това какво представлява психическото и емоционално домашно насилие, плюс физическото такова, че то включва шамари, разбира се. Прие всички оплаквания, които имахме срещу този така наречен баща и прие, че е извършено домашно насилие, постанови мярка това лице да се въздържа от всякаква форма на извършване на домашно насилие по отношение на детето си и му забрани да го приближава в къщи, да го търси в училище и на всякакви други места, на които детето се намира в продължение на 12 месеца. Това беше моментът, в който започна още едно съдебно производство, а именно в момента, в който този баща разбра, че в България на практика са го признали за домашен насилник и няма как да вземе обратно детето си поне на този етап, образува производство пред Софийски градски съд в България по така наречената Хагска конвенция за гражданските аспекти на международното обичане на деца, твърдейки, че жена му е отвлякла сина им, че неговото обичайно место пребиваване е в другата европейска държава и че съда българския по тази конвенция трябва да го върне на бащата. В крайна сметка там на две съдебни инстанции през Софийски градски съд и Софийски апелативен съд, за щастие съда прие обратното, а именно, че е домашен насилник този баща, че неговия контакт с детето е вреден за него, че той се отразява неимоверно негативно на неговото емоционално и психично състояние, отразява се на неговото обучение и образование, въобще на бъдещото му адекватно развитие, поради което категорично отказа на две инстанции съдебни да върне детето в Испания. Ще ви моля само да не споменавате държавата, когато пишем. Това, което в момента се случва е, че току-що през месец януари изтече заповедта за защита от 12 месеца и в момента е висящо последното производство между страните, а именно ново производство за лишаване от родителски права, което майката започна в момента, в който имаше право да води такова дело в България. Така че в момента това производство е висящо пред първа съдебна инстанция. Накратко това е примерът. Мисля, че той за вас е показателен, както беше и за нас, че всъщност понякога от една ситуация, която е, да речем, класическата домашно насилие, може да се стигне до страхотен, не само тормоз, но буквално тероризъм от страна на един родител по отношение на другия родител, без да се мисли въобще по какъв начин всичко това се отразява на едно подрастващо момченце. Така че това е част от работата, която върших.